супер. Също така, нали, това е един много известен университет и стар, с доста изградена репутация в архитектурата, като някои от най-известните италиански имена в архитектурата и до ден днешен са учили там, да кажем, Алто Роси или Ренцо Пиано, по-теоретици като Ернесто Натан Роджерс. И, нали, някак си звучеше абсолютно логично да уча в Италия, като това е едно, може би, от най-вдъхновящите места за учене на архитектура, с цялата история, тръгвайки от Римската империя до ден днешен, тъй като дори в момента са много... Италианците са много главно действащо лице в дизайна и в архитектурата. Образованието ми там бих определила като по-традиционно, от гледна точка на това, че имахме един определен набор от предмети и, например, може да се избира само между различен преподавател, но каква ще е тематиката на предметите, толкова не може да я определиш ти. Като имаше изключително много теоретични предмети за бакалавърска степен, адски много различни курсове за история на изкуството, история на архитектурата, които бяха изключително интересни и много полезни за обогатяване на дори на широката културно разбиране на един човек. Също така имахме и адски много теоретични и по-конструктивни лекции от типа на математика, физика, механика и всичките там building technologies, много практични знания за това какво е архитектура. Но от друга гледна точка казала, че и образованието все пак позволява свобода, тъй като не се преподава по учебник, а всъщност бяхме поощрявани да четеме книги, да намираме своя собствен подход към архитектурата и своите собствени интереси в различни сфери. Като, например, някои от главните книги бяха тези две. Втората за феноменологията аз изключително много харесвам и бих казала, че доста ми повлия от начало. Проектите наистина, както очаквах и както се надявах, бяха много свързани с историческата среда на градовете, с този контекст, който е много натоварен от всичко случващо се наоколо, от всичките сблъсъци с съседните сгради, с историята на пространството. И наистина не се сещам за проект, по който съм работила, който да няма нещо наоколо, да няма такъв контекст. Никога не е имало табула раса проект, да кажем. От друга гледна точка пък Политехнико Ди Милано бих казала, че ме научи адски много да работя в група. Нещо, което е изключително полезно за бъдещето. Като един архитект ние винаги работим с много голям отбор от хора от различни специалности, с различни виждания и интереси. Нали, заради това, примерно, нямаме и нито един самостоятелен проект от Милано. Ето, примерно, това е една критика, която имам към университета. И този проект, който съм избрала да ви покажа, той е дипломния ми проект в група, 4 човека бяхме. И заданието беше, например, да преустановиме, да преобразиме една църква, която се намира много близо до кампуса на университета в Милано, и да видим как може в днешно време да я замениме с нещо по-подходящо. Отново във връзка с история и контекст избрах да напиша и моята дипломна теза, с която всъщност се дипломирах от университета в Милано, като избрах да се поставя и да опишам два проекта, напълно различни в техния похват и подход към историческия контекст. Проектите са на Джорджо Граси и на Рафаел Монео, като интересното е, че и двамата архитекти работят с останки от римски театър, много специфично като типология. Препоръчвам ви да ги погледнете проектите, тъй като са доста интересни. Нали, става въпрос или за
В случая на Джорджо Граси говорим за реставрация и възстановяване на облика на предишния театър по един много по-еклектичен начин, докато Рафаел Монео, примерно, възстановява минимално, така че само да отвори пространството за посетители и да може да бъде изложено. Нещо, което много приветствам и много харесвах по времето на бакалавъра си, беше това, че имахме един задължителен стаж да изкараме през третата година. Този стаж аз го изкарах в Милано, в студиото на една моя асистентка, която ме покани да работя при нея в краткия период от 2 месеца. Като този стаж ми даде възможността наистина да се сблъскам, получава едно такова отразвяване с реалността, да видиш какви са проблемите на архитектите извън академичния контекст, да видиш какви са реалните задачи и трудности на един архитектурен проблем. Има възможността да работя по реновация на офис сгради и тяхното трансформиране в един доста луксозен хотел в контекста на Милано. След завършването си и след като видях колко е забавно да прехвърлиш от академичен контекст в професионален, взех решението да прекарам една свободна година и тази година имах късмета и големия шанс да работя в България, по-точно в студио Едес, за което съм адски доволна, тъй като, например, ми позволи да практикувам архитектура в българска среда, нещо, което за мен беше изключително вдъхновяващо да работя в родния си град. И до ден днешен мисля, че има нещо много специално и много интересно, когато работиш в така познати места. Абсолютно карате много повече да влагаш усилия и енергия и интерес в един проект, като го чувстваш така близък до тебе. За стажа си мога да кажа, че ми позволи да работя по много широк набор от проекти в много различни фази, наистина от начална фаза до вече изпълнение, ходене по обекти. Но това, което най-много оценявам в този мой опит е, че развих един страхотен интерес към материализирането на един проект, към този цялостен подход към архитектурата от концептуалната фаза до проследяване на изпълнението, придържайки един много тясна връзка с изпълнители, с всичките специалности и т.н. И най-вече това внимание към детайлите, с което наистина допринасяш към една дълбочина и комплексност на целия образ на един проект. След това взех решението след една година да започвам магистратура, като основополагащ фактор за това къде да уча беше това, че исках и търсех различен опит. Да не повтарям бакалавъра си, исках да придобия възможно по-широк поглед към що е това образование в архитектурата и как, примерно, в различните държави и култури подхващат образованието, как се отнасят и всъщност и как се практикува архитектурата, какъв е подходът към архитектурата в различните държави. И разбира се, TU Delft беше първи единствен избор за моята магистратура. Не съм кандидатствала никъде другаде, тъй като усещах, че ще ми предостави различен опит, спрямо по-традиционния ми, така да кажа, опит от бакалавъра в Милано. Бях чувала, че университета е много известен с иновативните си технологии, с подходи. Най-малкото да споменеме VRDV с техния ресърч за бъдещето на градовете и на the future of the living. Както и знам, че използват много са съсредоточени върху reuse, sustainability и т.н. И най-малкото това, което също много допринесе за това е, че бях изключително впечатлена и от самата сграда на факултета, като един страхотен пример за трансформация и reuse на съществуващата сграда. И
нали, в последствие не съжалявам за този свой избор. Със сигурност беше доста по-различно преживяване от бакалавъра и получих този търсен ефект на откриване на нови международни похвати и т.н. Делфт, така да кажем, позволява много повече свобода в това сам да направляваш образованието си, като през магистратурата имаш възможността да избереш всеки семестър. Имаш много голям набор от различни курсове, които можеш да избереш и сам така по този начин да конструираш сам в своята магистратура. Като да кажем, това е моя първи курс, който избрах в студиото Form Studies, което като основен похват за дизайн и за проучване използваше моделирането, строенето на физически модели, чрез които да се напъства дизайна. Отделно бих казала, че друго различно нещо е, че всичките проекти са индивидуални, няма толкова много работа в група. Например, като предимно групово се извършват само проучванията, в последствие всеки развива сам проектите си. Друго интересно нещо е, че например, липса тази иерархия между преподавател и ученик. Всичките преподаватели се държат с теб изключително близко и любезно, почти като приятели, които всъщност са там да ти помогнат да откриеш своя собствен подход и посока на проучване и развитие на проекта. Второто си студио избрах това по-интернационално и ориентирано към такива много сложни територии с конфликти и сблъсъци студио, Borders and Territories, през втория семестър на първата година. Наистина бях заинтригувана от това, че контекста на проекта би бил близък с София, с България, да кажем, с тези наслагвания от различни исторически моменти, сблъсъци и прочее. Пък отделно от това, през първата година се пише и така наречената тезис, която наистина пак човек има абсолютната свобода да направлява и да избира в каква посока да тръгне. Като това, което се забелязва е, че много от международните студенти всъщност избират контекст на поръчване в своите собствени държави и аз по този начин също се ориентирах към една тема, която е много интересна за мен, а именно панелките, които са така грозни и така красиви и интересни за нас като архитекти, нали, с целите тези следи от персонализиране, от appropriation, така наречен на английски. И наистина задават много въпроси, защо, примерно аз си задавам въпроса, защо е такова положението, защо виждаме толкова различни тръпки върху фасадите, но също време, нали, поставят и въпроса как те биха могли да изглеждат, какво им е бъдещето и какво може да вършим с тях. Този ресърч също е много ориентиран с нали, цялостната идея на History Thesis е да ти покаже как се пише академично и как можеш да подходиш към една тема по този начин. Интересното нещо е, че имахме примерно и няколко лекции за ethics в архитектурата и като цяло academic ethics, за това как се пише или как да избягваш от плагиаризъм и т.н. Нещо, което държа много да отбележа и да отбележа като важно, нали, е това да се занимавате с възможно повече извънкласни дейности и така извън extracurriculum activities по възможност. Като аз през втората година имах възможността да работя като student assistant към една от групите от факултета по архитектура. Като това ми даде възможност, нали, да комуникирам с страхотни професори, много вдъхновящи и страхотни партньори за комуникация, да кажем, но също така и да присъствам в лекции, които аз имах възможността
да помагам с организацията и да организирам като цяло, да. Другото, което е, че да работиш като student assistant ти дава, примерно, възможността да погледнеш от другата гледна точка, да видиш какво се случва в академичното пространство, не като студент, а малко зад кулисите и какви теми се обсъждат. Другия страхотен опит, който и възможност, която имах в Delft, беше да бъда част от така наречения Team SUM, който е студентски отбор от Техническия университет в Делфт. Представляваш нашия университет в международното състезание, competition, Solar Decathlon, който е нали, този Solar Decathlon. Идеята е да събере отбори от различни университети по света с цел да представят проект, който е много sustainable и представя проект с иновативни материали и похвати, с идеята да се допринесе към развитието на едни по-зелени, по-човешки градове за бъдеще. Нашия проект от TU Delft имаше идеята да представи такива модулярни надстройки над съществуващи блокове в холандския контекст, като по този начин се поставя една симбиотична връзка между новото и съществуващото, предлагайки разширение на жилищните пространства, но също време и много социални пространства в съществуващата сграда и в новите апартаменти отгоре, които така стават едни места за обмен, за социализиране, за различни дейности, но от друга гледна точка, нали, двете сгради работят и технически заедно, като примерно новите модули отгоре предоставят енергия за съществуващата сграда отдолу. Но нещо, което е много интересно и всъщност най-впечатляващото нещо на този competition е това, че студентите не само дизайнват и не само проектират идеята, но пък и реализират проекта в рамките на този прототип изцяло сами. Тоест, този проект беше съставен от нас и в последствие построен лично от нас като студенти в фабриката, където бяхме предварително направили тези prefabricated дървени модули и вече на място в Германия, където беше компетишъна, и тези модули бяха построени, за да направим нашия прототип. И по време на компетишъна, например, интересното беше, че нашия проект, като цяло проектите бяха изключително подробно прегледани, проучени, изследвани, така че да се види какъв е техния перформанс от гледна точка на климат, енергия и всички подобни показатели, с които да може в последствие да се покаже най-добрата идея за проект. И съм щастлива да споделя, че нашия проект всъщност успя да се класира на трето място, като е интересно да отбележа, че ние бяхме единствения отбор с идея за social housing, което е, нали, много по-ограничаваща категория с това, че става въпрос за много по-малки пространства и много по-нисък бюджет. Това е накратко за магистратурата, като общо погледнато и като моя път през архитектурата. И наистина държа да отбележа, че такива допълнителни дейности извън стриктната програма на университета са изключително голяма възможност да допълниш знанията си и да работиш по нещо различно, пък и да приложиш знания така практически сторейки или работейки по нещо. Сега ще продължа с моят дипломен проект. Ако имате въпроси
по време на моето говорене, сте абсолютно добре дошли да ме прекъснете. Оставих презентацията си малко по-дълга за магистратурата, тъй като държах много да обърна внимание на целият процес на проучване, като това за мен беше, може би, най-голямата разлика между бакалавъра ми и магистратурата, че наистина цялото ми образование в Delft беше много ориентирано към research, що е то research в архитектурата, как може да подходим към различни теми и наистина да стигаме до едно по-дълбоко ниво на проекта ни. Избрах за дипломно студио и за последна година да се насоча към така нареченото студио Urban Architecture, специално поради този усет към материалите и средата, което това студио предлагаше, към контекста, към urban контекста на един проект, тъй като това за мен още от бакалавъра ми и още от работния ми стаж беше нещо, което много ме интересуваше. Urban Architecture Studio като цяло всяка година предлага различни тематики, но са горе-долу ориентирани около една идея архитектурата. Нашето студио беше посветено на бриколаж темата, като бриколаж, да кажем, едно понятие, което може да се интерпретира по много различни начини, но в основата на този термин се крие това да измайсториш нещо, да направиш нещо с собствените си ръце, с материалите, които са подръчни в средата, които са вече съществуващи там. Самата дума бриколаж идва от френски, от глагола бриколе, да майсториш, пък интересно е, че на английски имат термини от типа на the jack of all trades или the handyman. Точно показвайки този do-it-yourself аспект на бриколаж. По-специално идеята беше да гледаме на тематиката бриколаж като един Робинзон Крузо, който е пуснат да оцелява на своя остров с подръчните си материали, средства и инструменти, изобщо с това, което му попадне под ръка, да успее да оцелее и да съгради бъдещето. И точно като такива архитекти брикольори, първата ни задача беше да измайсториме нещо с подръчни материали. Аз реших да представя символично тази идея, представяйки похвата бриколаж като точно идеята за hands-on approach, за това как трябва да развием една лична връзка с проекта и да работим наистина с това, което ни е под ръка. Малко метафорично представяне на идеята. Бриколажа в архитектурата е нещо много интересно, бих казала нещо, което се забелязва напоследък и може би най-вече в контекста на Белгия, като за мен един от най-видните примери са проектите например, това студио The Wilder Wing. Бриколаж в архитектурата може също да се свържи и с идеята за един по-вернакюлър или традиционен еклектичен подход към архитектурата. Много експресивно е, много директно използване на материалите, наистина абсолютно откровено се използват материали, конструкция и така нататък. И, например, този цитат, който е от проекта на The Wilder Wing, за мен много добре описва идеята на бриколаж. Като това да предостави поглед към сградата, поглед към конструкцията, към детайла на сградата и най-вече за контекста, за това как контекста влияе, вдъхновява архитектурата.
Дипломният проект се намираше в Наймехен, един така доста неизвестен и малък град в Холандия, тъй като все пак става въпрос и за проект, който беше реализиран по време на корона и заради така ограничителните мерки, например, първоначалната идея беше да работим в Белгия, но в последствие нашите преподаватели смениха локацията на проекта с Наймехен, който е един малък град, много известен с университета си там и много повлиян от това, че се намира на границата с Германия. По-специфично бяхме получили задание да работим по съществуваща сграда, така наречения Молен порт, който представлява един шопинг център от 1970-те. И интересното е, че се намира в абсолютния център на града, в историческата част на Наймехен, тъй като по време на Втората световна война града претърпява адски много поражения от бомбардировки и поради това се откриват нови територии, които могат да бъдат застроени в последствие. Шопинг молът е едно грамадно чудовище, което буквално засенчва всичко около себе си. Построено е без никаква идея за връзка с сградите наоколо, то с високите страни абсолютно загражда пространството и наистина го превръща в един затворен център с една единствена функция. Като цяло целият град и цялата възстановка на града след бомбардировките с такъв топ-даун approach, с много капиталист approach към реконструкцията, като, например, главно това, което се забелязва е, че първите два етажа от сградата от всичките сгради са посветени на комерциални функции, търговски площи, а пък нагоре има жилищни пространства, без да се отдават много площи на социални пространства, на културни програми и така нататък. А пък шопинг центъра със собствената си фасада е като абсолютният символ на тези търговски дейности из града и на тази абсолютно единична програма, която се забелязва из целия център. И наистина, разхождайки се по улиците на града, абсолютно от всякъде си посрещнат от знаци, от турби за пазар и тези символи на консумеризма в днешно време наоколо. И това, което е главното на нашия подход към проекта и с това, с което искахме наистина да започнем и наистина да установим една много силна основа и тази силна връзка с контекста, с жителите, да се опитаме да направим един по-персонализиран анализ на града, да усетиме пространството по много личен начин. И затова събрахме нашето проучване като група от самото начало на проекта в един филм, който представя града през гледната точка на жителите, през техните истории, с които се опитваме да изградиме образа на града. Тъй като за мен беше много важно това да подчертаваме, че един град не е изграден само от физически обекти и от забележителности, а всъщност и от историите на техните жители. Сега ще опитам да ви пусна филма, който съчетава проучването от началния етап на проекта. Надявам се да го чувате и да успеете да видите поне една малко част от него.
Може да пуснеш на голям екран. Ние обаче не чуваме звук, така че... Чувате изобщо? Супер. Да, реално, ако не разкажеш какво се случва, докато го гледаме, може би ще бъде някакъв компромис. Всъщност, в последствие, ако искате, мога да ви споделя и самия филм. Ще го пусна наистина така да върви отзад. Идеята беше наистина да използваме хората, с които се запознахме по времето на нашето проучване, интервютата, които проведохме, като едни персонажи, които да ни водят през града, техния град, техните пространства и техните истории. Така че, наистина, вместо типичния топ-даун approach към проекта, да постигнем този bottom-up approach, този много личен approach към проекта, в който сме движени от самите хора, от самите жители на града и наистина, опитвайки се да разбереме какво те мислят като проблематично и какво те биха искали да видят като промени в техния личен град, Наймехен. Целият филм, нали, както виждате, е един бриколаж от персонажи, от места, от истории. Вече мога да премина обратно към презентацията, но който е заинтересован, ще мога да го споделя за гледане онлайн. Нали, както видяхте, самия филм е изграден от пространство, от фрагменти, но също така и от тези персонажи, които описваха града и които ни предоставиха много важна информация, с която да разберем града по-близко. Като, например, това, че те всичките го описваха града като изключително отворен към нови интервенции, към инициативи, като изключително всъщност ляво ориентиран град с лява политика, много отворен към различните култури. Ето това за мен беше един много основополагащ концепт. Точно това, че града е изграден от жителите и от физическите пространства наоколо. Тоест не трябва да гледаме на един град само от материалната му гледна точка, а и от нематериалната, от живите елементи, които сме самите ние и нашите истории. Тук накратко пак обобщението на филма, нали, тази гледна точка на жителите, с която се опитахме да постигнем. И всъщност самото проучване и самия филм представлява едни фрагменти от града, които са съчетани в този модел, който става декор на нашия филм и декор на историите, които разказваме. Пък зад самия филм, нали, седи и чистото проучване, което освен във филм, разказахме и в една енциклопедия на жителите на града, така наречени от нас Наймехенар. Тази енциклопедия наистина съчетава множество истории, множество важни места, лендмаркс от града и моменти, които допринасят към изграждането на идентичността на града.
И отново, мисляйки като бриколор, като архитект-бриколор, за мен е цялото това проучване и анализиране на жителите, на техните истории, всъщност сглобиха и предоставиха една съкровищница за мен като оцеляващ Робинзон Крузо в този контекст, тъй като станаха подръчни материали, с които да започна да работя, давайки ми идеи и въпроси за това какво може да се случи на мястото. Отново, връщайки се вече към физическото, не толкова нематериалното, локацията на проекта е наистина централна и интересното е, че е абсолютно най-застроения блок от историческата част на града, нещо, което не е толкова типично за останалата част от града, но пък въпреки, че толкова гъсто застроена, всъщност се получава един такъв много затворен анклав с много малко функции, тъй като е предимно шопинг център с жилищни сгради наоколо. И основните въпроси, всъщност, които движаха проучването и които бяха зададени по време на интервюирането на жителите и на хората, с които се срещахме по улиците, бяха как биха определили града си, какво за тях разграничава града от другите градове и какво биха искали да видят като добавка, като промяна в техния град. Нали, опитвайки се да стигнем до идеята от какво се нуждаят жителите на града и наистина да започваме да действаме по проектите си държейки и придържайки се към този въпрос и към идеята на хората, какво биха искали те да видят за бъдеще. И мислейки за това, се опитахме все още в група, нали, да преминаме към градоустройственото решение на заданието, да видим как този грамаден блок на шопинг центъра може да бъде разпокъсан на малки парчета, разделен, така че да върнем отново човешкия мащаб в средата. И не само, нали, човешки мащаб и, нали, това по-познато пространство от малки улици, различни площади, криви малки улички и по-обитаеми площи. Нали, в крайна сметка Urban Plan, до който стигнахме, наистина показва в себе си, или поне се опитва да покаже в себе си тази пъстрота на жители в града, като идеята беше да опитаме да направим различни пространства с различна идентичност и различни възможности за функция, като по-единени, по-динамични пространства, от по-градски тип или с повече по-спокойни места за почивка от натоварения градски живот. Идеята наистина на Urban Plan беше да разцепиме този блок на шопинг центъра, да го отвориме и да направим отново връзка с съседните улици, с съседните пространства. Наистина давайки територия и поле за действие на социални дейности, на общуване, това, което ни направи впечатление от проучването, беше, че много хора споменаха, че липсват места за седене, места за общуване. Наистина такива места, в които може човек да спре и всъщност да контактува с другите около него. По този начин, нали, отваряме пространството към съседните улици, приветстваме хората да влязат вътре, да разгледат какво се случва. И, например, конструкцията на съществуващия шопинг център все още
запазва ролята си като един монумент, който приканва хората да влязат като символ на съществуващото, но пък и показва бъдещето, как може да бъде трансформирано. Отново, мислейки като архитекти и брикольори, основният въпрос беше какво може да преизползваме от съществуващия контекст и кои материали под ръка може да бъдат използвани, за да изградим бъдещето. Дефиницията на бриколаж се оказа изключително сложна, като примерно аз се опитах да интерпретирам по два начина. От по-социална гледна точка и от по-материална гледна точка. Като за мен най-важното беше, че този бриколаж даваше възможността да говорим за материално показване и за нематериалното, с много голямо значение върху персонализирането, върху индивидуализирането и различията, които може да се случат в физическата среда и за този така наречен урбан градски колаж, който може да се получи благодарение на бриколаж. Като много интересен цитат от Ирене Скълбер беше този, че society itself is a work of bricolage, a never-ending comedy by which lives and things become entwined. Нали, че дори може да гледаме и на една общност като бриколаж. И тъй като по време на интервютата с жителите на града открихме, че този град е изграден от адски много различни субкултури и жители, наистина се получава една много широка гама на персонажи в пространството. А пък самия контекст на проекта наистина предлага адски голямо многообразие с църквата, която е главен персонаж, заедно с шопинг центъра, с паркинга отгоре, върху шопинг центъра, тесните улички с адски много кофи-шопове, застроените покриви и малки пространства наоколо. И не само от гледна точка на типологии и на функции, но и от гледна точка на исторически периоди, тъй като естествено тази комплексност е изградена през много голям период от време, добавяйки нови слоеве и като един палимсест разказва за различните моменти на пространството. Най-странното е, че тези различни функции, като например църквата, шопинг центъра, кофи-шоповете и жилищните сгради са в изключително тясно съседство, нахвърлени буквално като колаж едни върху други. И за мен като човек, идващ от един така да кажем, екзотичен контекст, нали, България, София, това адски много ми напомни за моя роден град, за София, с тези слове на история и на различни фрагменти, които са натрупани през вековете, с различни функции, типологии, като например римските останки, имаме в много тясно пространство джамията, халите, синагогата, баните и т.н. Наистина това за мен беше много вдъхновяващо да видя възможността от такъв колаж в градската среда, от нахвърляне на различни функции в ясна среда. Другото, което беше интересно е, че и самите фрагменти от проекта, например църквата, самата тя е изградена като микс от стилове и елементи, тъй като е била доста съществено разрушена през войната и в последствие реставрирана с абсолютно различен стил. Може да видите
готическия стил отзад и съвременната архитектура в реконструираната част. Наистина, ровейки се из контекста на проекта, откривах повече и повече примери на колаж, на бриколаж, на това как хората наистина сами и адхок намират решения на даден проблем, като например този магазин, който беше изградил нова част с склад зад магазината част, с напълно бриколаж естетика, да кажем, тъй като се виждаха различните слоеве, различните елементи, които изглеждаха направени на ръка. Покривите наоколо наистина бяха вдъхновяващи, малко напомнящи отново на българския контекст, с присвоени пространства, с различни ъгълчета, които са използвани от жителите наоколо по всякакви начини, наистина персонализирайки средата. Например, интересното беше, че от покрива на шопинг мола можеш да си стигнеш директно до къщата, използвайки покрива на паркинга като своя тераса и така нататък. Обратно към съществуващата сграда, като архитекти трябваше много добре да анализираме какво се случва, какво може да преизползваме като конструкция, като пространства, така че да представлява една основа за нашия проект. Виждате, че мола е изграден по много стрикна структура от конструктивни оси, които в последствие се оказаха адски предопределящи и рестриктивни, така да кажем, за бъдещите проекти. Беше интересно, че дори след като шопинг мола беше фрагментиран, разделен на части, отчасти разрушен, да кажем, частично запазен. Интересното е, че конструкцията му и тези оси на конструкция все още могат да се четат дори в новия дизайн, запазвайки така нематериалната история на сградата, да кажем. Наистина изразяйки все още влияние върху бъдещите проекти. Пазвайки бетонната конструкция на шопинг мола, наистина всъщност стана една основа на бъдещи проекти, но както споделих и основна спънка, с която трябваше да намерим различни похвати, за да се справим и да я интегрираме в бъдещите проекти. Както установихме, че града е смесен, една смесица от различни хора и различни обитатели, така и се стремихме нашия урбан проект, урбан план да предостави изключително разнообразни функции, с които да адресираме тази простота на жителите, през по-обществени функции до по-жилищни и частни. Наистина, стремейки си да предоставим една социална територия, да кажем. Тъй като става въпрос за контекст, в който намираме този урбан колаж с адски много различни функции, реших лично поръчване да погледна други примери, в които имаме църква в такъв контекст и наистина се открива, че църквата в много различни примери на други градове има свойство на такъв притегателен център за общността, но и успява да запази ролята си като пространство за социализиране, но се наблюдава как през вековете се наслагва все повече и повече
различни функции около такива пространства. Другото интересно за мен беше да задам въпроса каква е ролята на църквата и религиозните пространства в днешно време, как можем всъщност да преизползваме тези пространства с по-нови функции и, например, в Холандия е доста интересен пример с това, че има една голяма свобода за това как може да се преизползват църквите. Наистина с доста атрактивни примери от, да кажем, обществен пазар, дори бирария и кафене, които се намират в бивши религиозни пространства и за които за някой това би било наистина голям шок да забележат такова нещо. Основен въпрос в последствие на проекта ми беше формулиран като това, че щом градската среда наистина позволява за такова смесване на идентичности и на функции, как тогава архитектурата би могла да осигури среда, в която бриколажа в съседите може да бъде приветстван и стимулиран. Наистина, съчетавайки в моя концепт, работейки с различните фрагменти на пространството, с съществуващите сгради наоколо, с църквата, с части от шопинг мола, да се опитам да изградя едно пространство, в което разнообразни хора могат да намерят своето място и да бъдат поощрявани да комуникират с другите и да се включат в различни социални дейности. Все още, наистина, допълвайки проучването и ресърча на проекта, например, разгледах няколко примери на такива проекти за активизиране на съществуващата среда и не само от гледна точка на исторически, например, исторически ценни пространства, но също така и занемарени сгради, като бивши индустриални сгради или не толкова исторически ценни пространства, как могат да бъдат трансформирани така, че да предоставят една много атрактивна социална среда за днешно време. С различни похвати, например с по-temporary structures или какви различни мебели, материали и тем подобно могат да наистина допринесат за едно такова активиране на средата. Реших вследствие на това да предложа една програма с много основни функции за проекта ми, основни от гледна точка на това, че могат да бъдат споделени от много различни хора. Говорим за функции като споделено хранене с места за готвене и за community kitchen и dining room, места за учене, места за комуникация, наистина нещо като да го наречеме living room за града. И по този начин проектът всъщност се получи като едно цяло, изградено от различните фрагменти, които намерих на мястото в контекста. Говорим за Моленпорт, за църквата, за различните жилищни сгради наоколо и новата интервенция, с която аз допринасям за това цяло. По този начин също църквата беше трансформирана от религиозно пространство към едно пространство, което се превръща в спокойно и наистина защитено място за посетителите му, където могат да споделят културата си, да се включат в различни социални дейности или да се уединят от шума на града. Интересното беше, че конструкцията на Моленпорт с много
стрикната си бетонна конструкция и ритъм от колони, всъщност много плавно преминаваше, нали, проектът преминаваше от стрикната конструкция на молен плод към по-свободната добавена нова част. Като цяло проекта мога да го опиша като един урбанистичен ансамбъл, който работи с фрагментите на мястото и предоставя една разнообразна среда за разнообразните жители на града с различните фрагменти от гледна точка на типологии, които събира в себе си, и от гледна точка на време, тъй като говорим за църквата от края на 19 век, за шопинг център от средата на 20 век, за други исторически сгради и, нали, за ново добавената сграда, която затваря комплекса и допълва този градски ансамбъл в едно цяло. Най-основната част от проекта всъщност се намира на втория етаж, където виждаме този кръгов пътека, път, който свързва всъщност всичките фрагменти от проекта и през който може да се разходи човек, разхождайки се не само през различните типологии и функции, но всъщност получава и една идейна разходка през времето на пространството, преминавайки през фрагментите от различните исторически моменти. Концептуалната част, където се вижда много ясно идеята на проекта, е точно този ъгъл и пресечна точка между църквата и новата сграда, където сега е позиционирана една спираловидна стълба, която се превръща в отправна точка на новия проект. Нещо, което посетителите забелязват отдалече и което ги приканва да разгледат какво се случва навътре. И идеята е, че виждаме в една много наситена пресечна точка сблъска между съществуващата сграда на църквата и новата сграда, и това как съществуващото всъщност се превръща в бекграунд, в наистина основа на това как може да изглежда бъдещата сграда. И един елемент, който силно си запазва своята роля и своята и своята позиция като нещо важно в пространството. Движейки се по този кръгов път около проекта, нали, виждаме сблъска между бетонната конструкция на шопинг центъра и доста различната атмосфера от новата сграда с използването на по-топли материали, като например дървото, и точно тази разлика между съществуващо и ново добавено. Самата конструкция на шопинг центъра всъщност ни приканва да я последваме и да се движиме през отделните части на проекта, стигайки до най-достъпното пространство, така да кажем, до тази дневна стая, в която различните хора могат да комуникират свободно и в която забелязваме, че конструкцията на шопинг центъра е напълно оставена, непокрита, така че да символизира миналото на шопинг центъра, но и бъдещето, да видим как тази конструкция може да бъде запазена и вместо да бъде разрушена, както и има планове от общината, а всъщност да предоставя едно ново пространство, което наистина може да бъде преизползвано. Преминавайки през
един от етапите на този маршрут има и отворена гледка към вътрешния двор, в който се вижда това спокойно пространство, полуединено от шума на улицата и на града. И вече последното място е църквата, в която виждаме как религиозното пространство може да бъде преобразено в едно социално пространство, по-отворено към всички хора, независимо какъв е техния бекграунд, дали са от различна култура или от различна религия. В това съвременно пространство те са свободни да споделят своите култури и своите обичаи, да кажем, своите интереси свободно. Горните етажи от проекта всъщност представляват един учебен център, в който хората са приканени да учат свободно, но в същото време могат да обменят знания и способности наистина да се получи един такъв взаимно обменен начин на обучение, в който всеки може да допринесе с своите познания. И стигаме до последния етаж, който всъщност е една абсолютно изолирана и уютна среда, изолирана от шума на града, в която човек може да прекара спокойно време и да се съсредоточи. Външната част на проекта, така да кажем, реагира директно с случващото се около него, с пространството, които се получават и които рефлектират върху фасадите на сградите, но също време отделните единици от този ансамбъл се различават, но и кореспондират една към друга, споделяйки различни елементи. Например, забелязваме все още ритъма на фасадата, продиктуван от съществуващата сграда и прочее. От друга гледна точка, конструкцията на съществуващата сграда също може да се използва и като една рамка, през която хората да бъдат приветствани към вътрешната част на проекта, запазвайки конструкцията и запазвайки споменът за предишната сграда с витрините от шопинг центъра, например, и с колоните и стрикната бетонна конструкция. Вътрешното пространство е наистина един уединен кръг, в който деца могат да си играят, но в същото време това уединено място може да се използва и с други по-необществени признати дейности, да кажем, превръщайки се в през част от деня в поле за антисоциални дейности. И наистина, като брикольори, проектът беше инспириран от съществуващите социални активности и социални клубове и дейности в града, наистина търсейки вдъхновение от тези организации, които вече имат, които работят, и опитвайки се да намеря място за тях и да поощря подобни дейности в бъдеще чрез моят проект. Като, например, проекта предоставя пространства, които могат да бъдат използвани по разнообразен начин, с различни дейности по време на деня, превръщайки се от едно пространство, да кажем, за по-лични дейности до по-групови и пространство за дискусии и за споделяне.
като брикольори, като едни Робинзон Крузо, отново в група. Отделихме голямо внимание и време върху това да анализираме съществуващите материали на шопинг центъра и да видим наистина да разпознаваме тези материали, които бихме могли да преизползваме в нашите проекти, които биха могли буквално да бъдат реюзнати, рециклирани в бъдещите сгради. Това беше един много бавен процес и време отнемащ, с който на място замервахме прозорци, конструкция и всички тези елементи, които могат да бъдат вградени в бъдещите проекти. Като, например, започвайки с това, че самата конструкция на шопинг център беше запазена, шопинг витрините бяха преизползвани за прозорци, а пък други конструктивни елементи биха могли да бъдат преизползвани отново по различен начин, като например гради, колони бяха преизползвани за нови отваряеми части и подобни елементи. Всъщност, в крайна сметка, проекта запазва съществуващата сграда, която запазва своята идентичност и запазва своя облик дори в бъдещата сграда. Така по този начин изгражда една много специфична идентичност и атмосфера чрез своята история и този микс между специфичното на контекста и новодобавянето. Наистина, изграждайки индивидуални пространства, много специфични за контекста. Този бриколаж е видим във всички детайли на проекта, нали, от интериор до гледайки плана на идеята, но и в малки детайли, като изграждането на фасадата, в която всеки елемент има своята роля, като запазването на иерархичното положение на църквата и, например, добавяйки фасада, която все пак запазва главната роля на църквата, но и откроява новите елементи от съществуващите. Проектът е разгледан, разбира се, и от техническа гледна точка, от това как новата конструкция може да се впише с съществуващата, от това как бетонната конструкция и, например, тази на църквата могат да реагират с ново избраната конструкция от дърво, как двата материала могат да кореспондират и да работят заедно, но и от гледна точка на това как чисто технически нали, старите и новите помещения могат да работят заедно, разглеждайки аспекти от гледна точка на вентилация, например, отопление и тем подобни. Специфично за всяка една сграда, в зависимост от това дали е нова или се намира в преизползваните пространства. По този начин проектът е развит, гледайки и на най-малките детайли, с идеята да се разбере как конструкцията може да бъде запазена и преизползвана, нали, предотвратявайки технически проблеми и запазвайки конструкцията от климатичните условия, от вода и от други влияния. И по този начин, фокусирайки се върху детайлите, наистина разбирайки
как конструкцията може да бъде запазена, така че да рефлектира върху новия дизайн, например, с запазването на бетонната плоча, която е все още видима и става основоположен, има основоположна роля дори в съвременния дизайн. И завършваме с това, че за мен този проект наистина представя трудната идея на бриколаж, от гледна точка на това, че бриколажът се случва не само от материална гледна точка, а и от социална. И, от една страна имаме предоставено тази конструкция и този съществуващ контекст, но от друга страна не трябва да забравяме все пак и нематериалното, живата част на един град, която са хората, и това какво хората всъщност чрез тяхната дейност добавят и допринасят към един проект, имайки предвид това, че да кажем, ние като архитекти изграждаме едно пространство, даваме възможността за активизиране на пространството и за социални дейности, но в последствие хората добавят един нов слой с своята дейност и със своето персонализиране. По този начин, достигайки до една много по-индивидуализирана и персонализирана среда. Мисля тук да приключа, тъй като беше наистина една много дълга презентация. Но ви благодаря за вниманието и ако има въпроси, съм на линия. Чува. Имаше кратко ръкопляскане, което препуснал, защото микрофон беше изключен. но знаеш, че беше там. Добре. Между другото, в процеса на презентация се замислих нещо. То някакси дойде и от диалога, който имахме и преди събитието. И някакси си казах, леле, чак на третата среща осъзнах, че всъщност тия всичките хора са си правили проектите на английски или на някакъв друг език. И просто този моменталният превод и превключването на нещо, което си мислил на един език, да го обясниш на някакъв друг език, само по себе си е някакво предизвикателство. Адски е сложно, особено след като съм прекарала деня и не само в английска среда, но и в холандско говоряща. Малко е сложно да се обърне мисленето. Извинявам се за което. Някои от термините наистина прекарах известно време търсейки, например, как би се превел vernacular на български, но за мен термина сам по себе си е доста специфичен и може би е по-ясен да се използва той самия. Да. Още нещо, което между другото, като че ли пропуснах в увода, до някъде много добре се навързаха двете истории, т.е. предишния участник Ани и ти, защото тя си говореше за бакалавъра и за Бартлет и приключи историята си в момента, в който всъщност се решил да отиде в Холандия и в Делфт, така че и твоето поемане беше много добро продължение и добра приемственост. Да, и доста голям контраст сигурност с нея. Много по-прагматичен и практичен проблем, проект, въпреки че би го нарекла и доста утопичен и идеалистичен, тъй като целите ни бяха да направим едно доста отворено обществено пространство, в което да поканим различни посетители и жители на града, което, разбира се, с толкова различни култури и различни дейности е доста трудно.
Аз за да открия въпросите, щях и да продължа от последната мисъл. Тоест, примерно това, което Аня ни показа, тя в Бартлет имат някакъв, нали, техен си процес и примерно това, което видях в твоя проект и предполагам и в голяма част от студията в Делфт е точно както ти го описа. И аз просто се замислих, окей, ти до някъде загадна как си избрала, нали, втория университет, но примерно ако при нея предполагам, че беше някакъв търсен контраст от единия и другия, при теб го виждам като някакво такова надграждане и продължение и се чуи дали и ти го приемаш така. Ами със сигурност е надграждане, но със сигурност имаше голям контраст. Нали, Италия беше абсолютно идеята за това по-традиционно образование, дори от гледна точка на това как протичаха седмиците и лекциите. Говорим за лекции от 9 до 6 вечерта, малко като на училище, с строго определени предмети, докато Делфт е пълна свобода. Само определяш времето си, предметите, които искаш, не предмети, а студията, които искаш да избереш и само напътстваш проучването си, да кажем. Като дипломния проект бяхме ограничени от пространство с зададена локация на проекта и с зададена концепция, нали, да използваме дефиницията на бриколаж, похвата на бриколаж. Но отделно от това бяхме абсолютно свободни да действаме с съществуващата сграда и пространството по начин, по който ние избереме. Със сигурност това за мен беше голям сблъсък с предишното ми образование, да получи тази свобода и да определяш сам на къде да насочиш проекта. Но това, което исках да покажа с дипломния проект най-вече беше, че за мен 80, 85, 90% от проекта всъщност бяха поручване. По различен начин, с различни подхвати, наистина бяхме приветствани от професорите, възможно повече да бъдем на място, да говорим с хората, което беше изключително трудно по време на пандемията и наистина да усетиме проекта по едно много по-лично ниво. Аз мисля, че се усеща, или поне аз някакси доста някакси разбрах проекта отвъд сградата, в смисъл, че сградата си има качества и това е несъмнено, но лично за мен най-ценното от това, което видях, беше точно някакъв hidden curriculum, т.е. Цялата тази игра с сценографията, всички тия разговори, които сте правили с хората, нали, тази идея за рециклирането. В този ред на мисли бих питал и дали в тия всички процеси сами ли бяхте? Тоест, примерно, когато трябваше да говорите с хора, имаше ли, примерно, да кажем, не знам, социолози, които ви помогнат? Ами, всъщност, това нещо исках да го добавя като информация. Това беше първият проект, академичен и неакадемичен, в който работих в група с преподавател, не архитект. Наистина ти много добре предположи. Имахме социолог, антрополог, като втори тютор за ресърча и който беше така най-щурия, напътстващ ни към много различни и не до сега изпробвани от нас методи на проучване, като например беше казал да ходим на гости на някой да помолим, ако можем да спираме при тях. Нещо подобно. Но ние, нали, като група се спряхме само на това да обикаляме по улиците и да говорим с възможно повече местни хора. Бяхме късметли, тъй като холандците са доста отворени, доста директни и в това малко граче всъщност често се случваше, като ме забележат с камера по улицата, да ме спират и да ме питат какво се случва, откъде съм и какво ме интересува. И така завързвахме разговори. Но да ти отговоря на въпроса, тюторите си оставаха само в университет.
Всичко друго ние сами действахме и направлявахме. И да, пускаш се в средата и се опитваш да попиеш възможно повече от контекст. Така да завършиш с тези думи като самоп. Тоест, по-скоро трябваше да ви вдъхновят, отколкото да ви държат ръката, докато си говорите с хората. Абсолютно, да. Все пак говорим за магистри. Бяхме абсолютно сами в средата. Добре, аз ще отворя към другите, ако има въпроси. Ако някой се срамува, аз мога да приемам. Аз мога за проводника на въпроса. Това мога да си продължа само да това са въпроси, между другото, и към онлайн публиката. Изабел може да симулира въпрос. Сигурно ти знае проекта и го е чувала за трети път, но... Да, мисля, че на английски беше силно по-ясно. Да. Друго нещо, което нали, конкретно ти може би оказа, но аз не внимавах, не разбрах тази смисъл избора на това разпадане на мола. То откъде дойде? Едно от преподавателите, от града, защото самия избор да разградите мол за мен е някакъв стейтмент, нали? Беше като логичната стъпка, гледайки към картата на нали, стилизираната карта на града и осъзнавайки колко извън пропорция, извън мащаб е този мол спрямо малките исторически пространства на града, малкия патърн на улиците и на пространствата и изведнъж виждаш този мол, който заема една огромна част от територията на стария център и с една единствена функция. Нали, имаме бриколажа с фрагментите наоколо, с църквата и с различните функции, но самата площ на шопинг мол е изцяло посветена на комерциални площи. Идеята беше точно този анклав и тази монополитна функция да бъде разбита и да бъде отворена възможно повече към като пространство за хората и за града, да бъде върната отново на града. Не приехте, че мола и той сам по себе си един бриколаж. Той е бриколаж, но в последствие нали, от цялото поръчване и от потапянето в средата, цяло единствената възможна идея за нас беше това да бъде фрагментиран и да бъде включен в отделните части на нашите проекти. Тук има коментар, който може да прочетеме. Добре, от Ани Дошева. Ево, Ками топ ресърч. Относно адаптирането на църквите в Холандия, имаш ли поглед защо холандците са толкова лесно предприемчиви към такъв тип промени? Отговор имам и е много прагматичен и е главно разделен на две. Първо, това, че са протестанти и не са толкова тясно свързани с религията и наистина позволяват ни много по-еклектични, в днешно време ексцентрични преизползвания на църкви и на такива пространства. Навсякъде из Холандия се срещат, библиотеките са много красиви и много така изглежда като по-приета функция за църква, отколкото бирария или скейт парк или фитнес. Но другата гледна точка е това, че, например, нямат пространство и трябва да преизползват всичко. Затова дори и, например, индустриални сгради
и всичко, което не се ползва в днешно време, всъщност за него се търси нова функция. Да, то май... Не знам, аз съм го чувал това, че в Холандия едва ли няма изоставена сграда, т.е. винаги някакъв начин се търси предназначение. Да, нали, и за мен като архитект е грехота една сграда да бъде оставена, да се разпадне при положение, че конструкцията може да бъде преизползвана за нова функция. Още един коментар. Да. Този път от Изабел. Не мога да говоря на микрофона, но ми е интересно как Ками би приложила придобитото знание за подхода на бриколаж в български контекст. Било то в религиозни сгради, които са изоставени или западнали, например доста манастири, църкви или в жилищни комплекси от панелките. Благодаря за презентацията, Ками. Беше удоволствие да чуя на български. Бриколажа в България всъщност е едно много интересно нещо, тъй като според мен имам адски много примери за така наречения бриколаж. Например с панелките. Виждаме как хората са свикнали сами да са си майсторите и сами да си преобразяват пространството, по какъвто начин намерят за добре и с каквито материали им попаднат. Всъщност в България наистина имаме перфектните примери за преизползване с налични материали. Сега за религиозни сгради, както споменах, религиозно необременения контекст на Холандия, примерно в България би бил по-сложен, тъй като може би до някаква степен сме по-вярващи. Или може би самия контекст не е дорасъл до идеята за това такава стекна типология да бъде да подслони нова функция, която може би е в разрез с предишното ползване на сградата. То самото православие е доста по-консервативно. Със сигурност. И може би, нали, силно с факта, че все още нямаме толкова примери за преизползване на стари сгради в България, също носи едно ограничаване на бъдещи проекти. В смисъл, трябва да се започне от някъде и това започване ще бъде трудно. Виждаме как дори, да кажем, индустриални сгради в България в момента не се съхраняват, въпреки че не са паметници на културата или нещо подобно, дори те не могат да бъдат съхранени и трансформирани. Това отговаря на въпроса. Изи. Да. Това проучване, което беше показала този тезис за панелките и изобщо контекста, в който си отраснал, защото нали, ти сама каза, че тя българската материална среда е някакъв ежедневен бриколаж. Да се чудих нали, от една гледна точка дали в процеса даваш България за пример, било то положителен или отрицателен, и второ дали първо бекграунда и второ това изследване, което си правила, дали по някакъв начин ти помогна за проекта? Със сигурност да, и бих казала, че тематиката за бриколаж или по-научния термин appropriation е нещо, което изключително много ме интересува, тъй като смятам, че показва една доста сериозна необходимост за средата ни, която трябва да се вземе под внимание като проектиращ проект, като всеки архитект. Говоря за това, че хората имат нужда от, поне според мен, имат нужда от възможността да персонализират средата си, да добавят индивидуални елементи чрез метод на бриколаж или чрез адаптиране на пространството си и по този начин да изградат една среда, която е много индивидуална и с много специфична идентичност, която да могат да разпознават. Така наречения Genius Logic, например,
за който споменах по-рано като една от книгите, които много ми повлияха от бакалавъра. И със сигурност този ресърч за мен е много интересен. И, например, с панелките се опитах да покажа паралел между пространствата, които се получават в панелките и сегашната архитектура, съвременната архитектура, с няколко примера от Холандия, да кажем. С идеята за това пикселизиране, което се получава чрез санирането и всеки като си преброди с парчета от фасадата и се получава този пъзел върху сградата. И с съвременните проекти и примери от архитектурата, които се опитват да строят модулно, да кажем, или поне бързо и с определен растер, но в същото време да предоставят по-индивидуализирани решения за отделни апартаменти, виждайки на фасадата такова пикселизиране, което според мен има ясна препратка към персонализирането, което забелязваме върху отделните сгради. Нали, като цяло за мен сблъсъка се свежда до това за въпроса на идентичност към масово решение на проблеми. Нали, тъй като панелните жилищни сгради са строени с идеята в кратък период на време да бъде разрешена жилищната криза и се строи, както вие знаете, със сигурност по-добре от мен и повече сте изучавали, но идеята на панелките са, нали, едни пространства, които са абсолютно лишени от идентичност и са абсолютно еднакви и репетитивни и цели квартали всъщност имат един и същи облик. И върху този еднакъв облик всъщност виждаме реакцията на жителите и това как всеки добавя собствената си идентичност и експресивност върху фасадата. В този ред на мисля, аз се замислих, че по някакъв начин дори според мен и стажът не е бил случайен, защото примерно АЕДС в някаква сгради те практикуват някакъв бриколаж. Сигурност, да. В този ред на мислене ти разпознаваш ли го като някакъв механизъм за по-нататъчната ти работа? Било то в България или не? Ами със сигурност някои от похватите бих се опитвала възможно повече да държа като моя идея и напътстваща основа за архитектура, да кажем. Най-вече това, че ми хареса адски много идеята за откровеност и за ясно разпознаване на елементите, на детайлите, за абсолютна експресивност и вярност към материалите, да кажем. Това, което е, да се представя както е, а не да бъде покрито по някакъв друг начин. И другото, което за мен е важно, да го има това разнообразие, за което бриколажът говори. Точно да бъде позволено да се позволява да се индивидуализира и персонализира, а не да се уеднаквява. И всъщност ти правилно сподели и отбеляза, че в АЕД също се забелязват такива черти. Наистина, примерно с тях имахме такива дискусии за важността от това да има възможно повече разнообразие. Добре. Последен шанс за въпрос от публиката. Последна среща, последен въпрос. Сега или никога? Отговор е никога. Добре, Камеля. Супер много се радвам, че се нави да участваш. Беше невероятно интересно. Радвам се, че се запознахме, макар и задочно и през хиляди. Да, виртуално, да. Надявам се да поддържаме връзка за всякакви подобни идеи. Добре дошла си в нашата... С голямо удоволствие.
И така, до скоро, надявам се. Много благодаря и аз за поканата и за отделеното време. Този празник Никоден. Надявам се сега поне да са ви запазили малко риба или нещо друго за вечеря. Мерси много. Лека вечер. И който има допълнителен интерес, по всякакви въпроси може да се свържа с мене. Да, може да пратиш филма и контакти, аз ще ги разпространя по някакъв начин. Супер, мерси. Добре. Успехи. Мерси, чао, чао. Чао, чао.